Браво бе, ти мина всички граници, 8 часа сутринта е. Сега ще ти обясна. Изобщо не искам нищо да ми обясняваш. Чакай! И няма къде да те чакам. Чакай, какво правиш бе? Какво правя ли? Аз какво правя? Аз разчитвам, а ти се изнасяш. Съствието ми, че в ръцете ти не спя, че ти липсвам и не ти звъня. Имаше ме, свиваше ме, другите извика и сега да те прегръщат вместо мене, а аз пригодна го това. Ти ли ме рази, ти ли ме уби, ти ли на парчета ме остави, който ще сложи, много ти личи, повече от мене те боли. Ти ли ме рази, ти ли ме уби, парчета, ме остави лоша новина, знаеш, че съм аз, тази дето трудно ще я забравиш. Наречи го добре си или не, спрях да питам, все едно ми е. Имаше ме, сриваше ме, другите извика и сега да те прегръщат вместо мене, аз приготвя го това. Ти ли ме разби, ти ли ме уби, ти ли на парчета ме остави, който ще сложи, много ти личи, повече от мене те боли. Ти ли ме разби, ти ли ме уби, ти ли на парчета ме остави, лоша новина.